Здравейте, потребители в бокс. Днес искам да кажа просто едно голямо благодаря за клипа ми, който достигна за седмици около 900 гледания. Това наистина доста ме радва, като погледна клипа и гледам, че има почти 900 гледания. И доста ме вдъхновява, тъй че започнах и голям Redstone проект, който вероятно може би ще хареса. Скоро ще си обновявам компютъра, но не знам, може би утре се пада коя дата. Утре се пада 8, тъй че може би утре ще го оставя и може би към понеделник ще ми го дадат с новия процесор, ако няма никакви проблеми, разбира се. Надявам се да няма и пак ви казвам благодаря, че има толкова много гледания, ще правя още повече клипове, когато мога напоследък, т.е. тази седмица няма да мога, защото имам пълен с тестове, абсолютно много тестове и отделно занимават учителите с някакви други извънкласни тъпоти, тъй че не очаквайте клипове до петък. Петък може да направя, може би събота. Но не съм решил още на какво или какво ще направя. Тъй, че запомнете само това, че ви благодаря и че скоро може би ще има на повече игри геймплейове, което е супер според мен. И тъй като наближава, мисля, че към 100-ния ми клип, само да ме зареди, тъй като се наближава 100-ния клип, ще ви питам и пишете в коментарите дали да правя фейскам. И сигурно се питате какво е това, защото някои от вас не знаят английски, което не е нещо, от което трябва да се срамувате. Майка ми познава гръцко от другата стая. Добре. И тъй като наближава 100-ния ми клип, казвам, фейскам ще правя. Ако, разбира се, вие искате, напишете коментарите, ако искате. И ако има този клип, който в момента правя, има към 100 харесвания, ще направя фейскам. Това е снимане на мене, как във всеки един клип. Тук ще има как се лицето ми и ще ме виждате и ще си представяте кой говори зад екрана. Това е, което исках всичко да казвам. Пак ви казвам благодаря и останете с мен до края. До края на нищото. Ще правя още Redstone Rush, тъй че ги гледайте непрекъснато и до скоро.